за дядото специално. От фабриката за кичици. Ритъмът на сърцето е Стоп Кичек специално!
Добре, не искам да мъркате сега да си направим хубав купон. Става ли? А, златните жени тога ли са? Да сме! Сега, ще свириме след това, че сме на дискотека. Става ли? Добре, добре, чакайте сега да направим нещо хубаво. Добре, добре. Си. И едуй. Може ли да ми дадете? Чакай да взема един стол да направим едно шоу. Добре. Готови ли сте? Аз съм тук. Аз съм готов. Вие готови ли сте? Добре. Поздравявам ви и ви обичам. Най-новата песен на Сашо Жлакера. Добре. Айде, дайте една минора. Сега ще направим едно яко шоу за всички приятели, за златните жени. Thank you.
Фраген. И да, 41-76, Камар. БМВ Русенска регистрация 4176 към Пречи на движението и Volkswagen 7KKN33 Пречи на движението и Mitsubishi 08 PNBN. Да се мават, иначе отвънка стои плекачен. Глобите са много големи. И сега шефката казва, ща се изкарва тортата. Oh,
да, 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 да. Само за Германия! О! Отзори мамуша! Почукачи ги нема! А обарвали! Пепари пази нема! Отзори мамуша! Почукачи ги нема! А обарвали! Пепари пази нема! Настоявам да ви е готина и да стоявам да ви е весело.
целувките. А така, а да се целува, а така. Имаме програма. Програма. Бе и ти, займи си мястото и посрещни хората малкия миномик. Това е шампиона на България, да знаете. Незаменимия. На него това му се отдава, ама друго прави. Ако обичате, всички на крака да посрещнем виновниците за тая вечер. Мамчугарите! Зала Кристал Бирномара, си патрона Бирномара, Ерзаван, ярда ми е не върви се. Заде обори, заде обори. Thank you.
Песен за Сюнета. В фа минор момчета,
Хайде приготви тъпаните. Оригинално. Това минава. Широко тук са принцовете, да снима камерата, че става мазало. Коя песен, брат ми? Подсети се. Абе, брат, реминор! Камерата ми. Реминор! Thank you.
Срещам тортата, специално. Айде за тортата, колеги. Işıkları kaçıralım abim canım benim yani. Olacak o. Can sıkma. Alkışlar gelsin. Aplodismenti za pastata. Aplodismenti bol, aplodismenti. Burni aplodismenti. Te sam besplatni. Тяхното семейство, за техните родители, за родител и неговата съпруга. И аз са роди, шампион роди. За най-щастливите родители да са живи и здрави. Я сама что-нибудь.
Yes, Arne. Пожелаваме на малките пицове все така да ви радват много щастие, много късмет за пицовете на Мари Тати! Айде, баба, са Ервин и Алберт! Чекарам да ги кучавам. Чекарам да ги седем пасай.